Приветствие. Привет. Здравей. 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 Приятно познакомиться. Радвам се да се запознаем. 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 Как тебя зовут? Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? Меня зовут Алекс. Казвам се Алекс. Казвам се Алекс. Казвам се Алекс. Казвам се Алекс. Я Алекс. Аз съм Алекс. Аз съм Алекс. Аз съм Алекс. Аз съм Алекс. Как твое имя? Как е личното ти име? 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 Мое имя Дэниел. Личното ми име е Даниел. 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 Как твоя фамилия? Как е фамилията ти? Как е фамилията ти? Как е фамилията ти? Как е фамилията ти? Моя фамилия Поттер. Фамилията ми е Потър. Фамилията ми е Потър. Фамилията ми е Потър. Фамилията ми е Потър. Можешь произнести по буквам? Можеш ли да го кажеш буква по буква? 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 Поттер. П-О-Т-Е-Р. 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 Как у тебя дела? Как си? Как си? Как си? Как си? Хорошо, спасибо. Добре съм, благодаря. Добре съм,
Благодаря. Добре съм. Благодаря. Добре съм. Благодаря. Очень хорошо, спасибо. Много съм добре. Благодаря. Много съм добре. Благодаря. Много съм добре. Благодаря. Много съм добре. Благодаря. А у тебя? А ти? А ти? А ти? А ти? Я в порядке, спасибо. Добре съм. Благодаря. Добре съм. Благодаря. Добре съм. Благодаря. Добре съм. Благодаря. Увидимся. Ще се видим скоро. Ще се видим скоро. Ще се видим скоро. Ще се видим скоро. Береги себя. Всичко хубаво. Всичко хубаво. Всичко хубаво. Всичко хубаво. Пока. Довиждане. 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 Вопросы о личной информации. Ты учишься в университете? Учиш ли в университет? Учиш ли в университет? Учиш ли в университет? Учиш ли в университет? Да, я учусь в университете. Да, уча в университет. Да, уча в университет. Да, уча в университет. Да, уча в университет. Нет, я не учусь в университете. Не, не уча в университет. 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 Ты откуда? Откъде си? Откъде си? Откъде си? Откъде си? Я из Соединенного Королевства. Аз съм от Великобритания. Аз съм от Великобритания. Аз съм от Великобритания. Аз съм от Великобритания. Ты англичанин? Англичанин ли си? Англичанин ли си? Англичанин ли си? Англичанин ли си? Да, я англичанин.
Да, англичанин съм. Да, англичанин съм. Да, англичанин съм. Да, англичанин съм. Нет, я австралиец. Не, аз съм австралиец. Не, аз съм австралиец. Не, аз съм австралиец. Не, аз съм австралиец. Где ты вырос? Къде си израснал? Къде си израснал? Къде си израснал? Къде си израснал? Я вырос в Берлине. Израснах в Берлин. Израснах в Берлин. Израснах в Берлин. Израснах в Берлин. Сколько тебе лет? На колко години си? На колко години си? На колко години си? На колко години си? Мне 17 лет. Аз съм на 17. Аз съм на 17. Аз съм на 17. Аз съм на 17. Мне 19 лет. Аз съм на 19. Аз съм на 19. Аз съм на 19. Аз съм на 19. Сколько лет твоему брату? На колко години е брат ти? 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 Моему брату 20 лет. Брат ми е на 20 години. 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 Ей 25 лет. Тя е на 25 години. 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 Сколько тебе лет? На колко години си? На колко години си? На колко години си? На колко години си? Мне 34. Аз съм на 34. Аз съм на 34. Аз съм на 34. Аз съм на 34.
Мне 39. Аз съм на 39. Аз съм на 39. Аз съм на 39. Аз съм на 39. Сколько Дэниелу лет? На колко години е Даниел? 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 Тому 42. Том е на 42. Том е на 42. Том е на 42. Том е на 42. Ему 56. Той е на 56. Той е на 56. Той е на 56. Той е на 56. Какая у тебя профессия? Каква е професията ти? Каква е професията ти? Каква е професията ти? Каква е професията ти? Я учитель. Учител съм. Учител съм. Учител съм. Учител съм. Я инженер. Инженер съм. Инженер съм. Инженер съм. Инженер съм. Какая у нее профессия? Каква е професията й? Каква е професията й? Каква е професията й? Каква е професията й? Она врач. Тя е лекар. Тя е лекар. Тя е лекар. Тя е лекар. Какая профессия у твоей сестры? Каква е професията на сестра ти? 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 Она актриса. Тя е актриса. Тя е актриса. Тя е актриса. Тя е актриса. Какая у них профессия? Каква е професията им? Каква е професията им? Каква е професията им? Каква е професията им? Они пилоты. Те са пилоти. Те са пилоти.
Те са пилоти. Те са пилоти. Где ты работаешь? Къде работиш? Къде работиш? Къде работиш? Къде работиш? Я работаю в Google. Работя за Google. Работя за Google. Работя за Google. Работя за Google. Где ты живешь? Къде живееш? Къде живееш? Къде живееш? Къде живееш? Я живу в Мадриде. Живея в Мадрид. Живея в Мадрид. Живея в Мадрид. Живея в Мадрид. С кем ты живешь? С кого живееш? С кого живееш? С кого живееш? С кого живееш? Я живу с моими родителями. Живея с родителите си. Живея с родителите си. Живея с родителите си. Живея с родителите си. Я живу один. Живея сам. Живея сам. Живея сам. Живея сам. Какой у тебя номер телефона? Какъв е телефонният ти номер? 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 Мой номер телефона 12345. Телефонният ми номер е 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 12345. Какой у тебя номер? Какъв е телефонът ти? Какъв е телефонът ти? Какъв е телефонът ти? Какъв е телефонът ти? 6789. Телефонът ми е 6789. Телефонът ми е 6789. Телефонът ми е 6789. Телефонът ми е 6789. Когда у тебя день рождения? Кога е рожденият ти ден? Кога е рожденият
ти ден? Кога е рожденият ти ден? Кога е рожденият ти ден? Мой день рождения 8 марта. Рожденият ми ден е на 8 март. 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 Мой день рождения 21 июня. Рожденият ми ден е на 21 юни. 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 Когда у тебя день рождения? Кога е рожденият ти ден? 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 Вчера был. Беше вчера. Беше вчера. Беше вчера. Беше вчера. В прошлом месяце был. Беше миналият месец. Беше миналия месец. Беше миналия месец. Беше миналия месец. Вопросы о людях или вещах. Кто-то. Кой е това? Кой е това? Кой е това? Кой е това? То моя мама. Това е майка ми. Това е майка ми. Това е майка ми. Това е майка ми. Это мой брат. Това е брат ми. Това е брат ми. Това е брат ми. Това е брат ми. Кто они? Кои са това? Кои са това? Кои са това? Кои са това? Они мои родители. Това са родителите ми. Това са родителите ми. Това са родителите ми. Това са родителите ми. Что то? Какво е онова? Какво е онова? Какво е онова? Какво е онова? То ручка. Онова е химикал. Онова
е химикал. Онова е химикал. Онова е химикал. Что это? Какво е това? Какво е това? Какво е това? Какво е това? Это утка. Това е патица. Това е патица. Това е патица. Това е патица. То твоя книга? Това твоята книга ли е? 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 Да, то моя книга. Да, това е моята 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 книга. Нет, то не мое. Не, това не е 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 мое. Это пальто? Това пълто ли е? Това пълто ли е? Това пълто ли е? Това пълто ли е? Да, это пальто. Да, това е пълто. Да, това е пълто. Да, това е пълто. Да, това е пълто. Нет. Не, не е. Не, не е. Не, не е. Не, не е. Это твои туфли? Това твоите обувки ли са? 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 Да, это мои туфли. Да, това са моите обувки. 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 Нет, это принадлежит Лукасу. Не, тези са на Лукас. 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 Что это? Какво е това? Какво е това? Какво е това? Какво е това? Это мои брюки. Това са моите панталони.
Това са моите панталони. Това са моите панталони. Това са моите панталони. Что то? Какво е онова? Какво е онова? Какво е онова? Какво е онова? То мои серьги. Онова са обеците ми. Онова са обеците ми. Онова са обеците ми. Онова са обеците ми. Разговор о еде. Какая твоя любимая еда? Каква е любимата ти храна? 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 Моя любимая еда – пицца. Любимата ми храна е пица. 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 Пицца – моя любимая еда. Пицата е любимата ми храна. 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 Ты ешь китайскую еду? Ядеш ли китайска храна? Ядеш ли китайска храна? Ядеш ли китайска храна? Ядеш ли китайска храна? Да. Да, ям. Да, ям. Да, ям. Да, ям. Нет. Не, не ям. Не, не ям. Не, не ям. Не, не ям. Он ест мясо? Той яде ли месо? Той яде ли месо? Той яде ли месо? Той яде ли месо? Да. Да, яде. Да, яде. Да, яде. Да, яде. Нет, он вегетарианец. Не, той е вегетарианец. Не, той е вегетарианец. Не, той е вегетарианец. Не, той е вегетарианец. Что ты пьешь? Какво пиеш? Какво пиеш?
Какво пиеш? Какво пиеш? Я пью пиво. Пия бира. Пия бира. Пия бира. Пия бира. Я не пью алкоголь. Не пия алкохол. Не пия алкохол. Не пия алкохол. Не пия алкохол. Что он пьет? Какво пие той? Какво пие той? Какво пие той? Какво пие той? Он пьет воду. Той пие вода. Той пие вода. Той пие вода. Той пие вода. Он не пьет молоко. Той не пие мляко. Той не пие мляко. Той не пие мляко. Той не пие мляко. Разговор о текущем времени и дате. Сколько времени? Колко е часът? Колко е часът? Колко е часът? Колко е часът? 7 часов. 7 часа е. 7 часа е. 7 часа е. 7 часа е. 7:10. 7 и 10 е. 7 и 10 е. 7 и 10 е. 7 и 10 е. Который час? Кое време е? Кое време е? Кое време е? Кое време е? Без 15:07. 7 без 15 е. 7 без 15 е. 7 без 15 е. 7 без 15 е. Половина восьмого. 7 и половина е. 7 и половина е. 7 и половина е. 7 и половина е. Какой сегодня день? Какъв ден е днес? Какъв ден е днес? Какъв ден е днес? Какъв ден е днес? Сегодня понедельник. Днес е понеделник. Днес е понеделник. Днес е понеделник. Днес е понеделник. Сегодня вторник.
Днес е вторник. Днес е вторник. Днес е вторник. Днес е вторник. Какой сейчас день недели? Какъв ден от седмицата е? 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 Среда. Сряда е. Сряда е. Сряда е. Сряда е. Четверг. Четвъртък е. Четвъртък е. Четвъртък е. Четвъртък е. Какое сегодня число? Каква е днешната дата? Каква е днешната дата? Каква е днешната дата? Каква е днешната дата? Сегодня суббота. 7. Днес е събота, 7. Днес е събота, 7. Днес е събота, 7. Днес е събота, 7. Воскресенье. 21. Днес е неделя, 21. Днес е неделя, 21. Днес е неделя, 21. Днес е неделя, 21. Какой завтра день? Какъв ден е утре? Какъв ден е утре? Какъв ден е утре? Какъв ден е утре? Завтра четверг. Утре е четвъртък. Утре е четвъртък. Утре е четвъртък. Утре е четвъртък. Какое сегодня число? Каква е датата днес? Каква е датата днес? Каква е датата днес? Каква е датата днес? Сегодня 10 января. Днес е 10 януари. Днес е 10 януари. Днес е 10 януари. Днес е 10 януари. Сегодня 23 апреля. Днес е 23 април. Днес е 23 април. Днес е 23 април. Днес е 23 април. Разговор о местонахождении вещей. Что ты ищешь? Какво търсиш?
Какво търсиш? Какво търсиш? Какво търсиш? Я ищу свой кошелек. Търся портфейла си. Търся портфейла си. Търся портфейла си. Търся портфейла си. Я потерял свои ключи. Загубих си ключовете. Загубих си ключовете. Загубих си ключовете. Загубих си ключовете. Где мой кошелек? Къде ми е портфейлът? Къде ми е портфейлът? Къде ми е портфейлът? Къде ми е портфейлът? Он под диваном. Под дивана е. Под дивана е. Под дивана е. Под дивана е. Он возле телевизора. До телевизора е. До телевизора е. До телевизора е. До телевизора е. Где мои солнцезащитные очки? Къде са очилата ми? Къде са очилата ми? Къде са очилата ми? Къде са очилата ми? Они на полке. На рафта са. На рафта са. На рафта са. На рафта са. Они на коробке. В кутията са. В кутията са. В кутията са. В кутията са. Где мой телефон? Къде е телефонът ми? Къде е телефонът ми? Къде е телефонът ми? Къде е телефонът ми? Твой телефон в кармане. Телефонът ти е в джоба. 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 Он возле лампы. До лампата е. До лампата е. До лампата е. До лампата е. Ключ на столе? Ключът на масата ли е? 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 Да. Да, там е. Да, там е. Да,
Там е. Да, там е. Нет, он на стуле. Не, на стола е. Не, на стола е. Не, на стола е. Не, на стола е. Где ты положил мои носки? Къде ми сложи чорапите? Къде ми сложи чорапите? Къде ми сложи чорапите? Къде ми сложи чорапите? Они в выдвижном ящике. Те са в шкафа. Те са в шкафа. Те са в шкафа. Те са в шкафа. Они в корзине. Те са в коша. Те са в коша. Те са в коша. Те са в коша. Описание вещей. Как гамбургер? Как е хамбургерът? Как е хамбургерът? Как е хамбургерът? Как е хамбургерът? Этот гамбургер очень вкусный. Този хамбургер е вкусен. Този хамбургер е вкусен. Този хамбургер е вкусен. Този хамбургер е вкусен. Это очень вкусный гамбургер. Това е вкусен хамбургер. Това е вкусен хамбургер. Това е вкусен хамбургер. Това е вкусен хамбургер. Насколько быстрая твоя машина? Колко бърза е колата ти? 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 Моя машина вполне быстрая. Моята кола е доста бърза. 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 Моя машина очень быстрая. Моята кола е много бърза. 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 Моя машина действительно быстрая. Моята кола е наистина бърза. Моята кола е наистина бърза. Моята кола е наистина бърза. Моята кола е наистина бърза.
Насколько большой этот дом? Колко голяма е къщата? Колко голяма е къщата? Колко голяма е къщата? Колко голяма е къщата? Дом вполне большой. Къщата е доста голяма. Къщата е доста голяма. Къщата е доста голяма. Къщата е доста голяма. Дом очень большой. Къщата е много голяма. Къщата е много голяма. Къщата е много голяма. Къщата е много голяма. Дом действительно большой. Къщата е наистина голяма. Къщата е наистина голяма. Къщата е наистина голяма. Къщата е наистина голяма. Как прошло кино? Как беше филмът? Как беше филмът? Как беше филмът? Как беше филмът? Оно было скучным. Беше скучен. Беше скучен. Беше скучен. Беше скучен. Оно было захватывающим. Беше вълнуващ. Беше вълнуващ. Беше вълнуващ. Беше вълнуващ. Что нравится и не нравится? Тебе нравятся собаки? Обичаш ли кучета? Обичаш ли кучета? Обичаш ли кучета? Обичаш ли кучета? Да, я люблю собак. Да, аз обичам кучета. Да, аз обичам кучета. Да, аз обичам кучета. Да, аз обичам кучета. Да, мне нравятся собаки. Да, аз харесвам кучета. Да, аз харесвам кучета. Да, аз харесвам кучета. Да, аз харесвам кучета. Тебе нравятся коты? Обичаш ли котки? Обичаш ли котки? Обичаш ли котки? Обичаш ли котки? Нет, мне не нравятся коты. Не, аз не харесвам котки. Не, аз не харесвам котки. Не, аз не харесвам котки.
Не, аз не харесвам котки. Нет, я ненавижу котов. Не, аз мразя котки. Не, аз мразя котки. Не, аз мразя котки. Не, аз мразя котки. Твоей маме нравится кофе? Майка ти обича ли кафе? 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 Да, она любит кофе. Да, тя обича кафе. Да, тя обича кафе. Да, тя обича кафе. Да, тя обича кафе. Да, ей нравится кофе. Да, тя харесва кафе. Да, тя харесва кафе. Да, тя харесва кафе. Да, тя харесва кафе. Твоему папе нравится кофе? Баща ти обича ли кафе? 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 Нет, ему не нравится кофе. Не, той не обича кафе. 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 Нет, он ненавидит кофе. Не, той мрази кафе. Не, той мрази кафе. Не, той мрази кафе. Не, той мрази кафе. Какие животные тебе нравятся? Какви животни харесваш? Какви животни харесваш? Какви животни харесваш? Какви животни харесваш? Мне нравятся хомяки. Харесвам хамстери. Харесвам хамстери. Харесвам хамстери. Харесвам хамстери. Я люблю птиц. Обичам птици. Обичам птици. Обичам птици. Обичам птици. Разговор о способностях. Ты умеешь плавать? Можеш ли да плуваш? Можеш ли да плуваш? Можеш ли да плуваш? Можеш ли да плуваш? Да. Да, мога. Да, мога. Да, мога. Да, мога.
Нет. Не, не мога. Не, не мога. Не, не мога. Не, не мога. Ты умеешь играть в теннис? Можеш ли да играеш тенис? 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 Да, я умею играть в теннис. Да, мога да играя тенис. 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 Нет, я не умею играть в теннис. Не, не мога да играя тенис. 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 Он умеет играть на пианино? Той може ли да свири на пияно? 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 Да. Да, може. Да, може. Да, може. Да, може. Нет. Не, не може. Не, не може. Не, не може. Не, не може. Она умеет играть на скрипке? Тя може ли да свири на цигулка? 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 Да, она умеет играть на скрипке. Да, тя може да свири на цигулка. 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 Нет, она не умеет играть на скрипке. Не, тя не може да свири на цигулка. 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 В какие спортивные игры ты умеешь играть? Какви спортове можеш да играеш? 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 Я умею играть в теннис. Мога да играя тенис.
Мога да играя тенис. Мога да играя тенис. Мога да играя тенис. Я умею играть в баскетбол. Мога да играя баскетбол. Мога да играя баскетбол. Мога да играя баскетбол. Мога да играя баскетбол. На каком музыкальном инструменте она умеет играть? На какъв музикален инструмент може да свири тя? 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 Она умеет играть на скрипке. Тя може да свири на цигулка. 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 Она умеет играть на гитаре. Тя може да свири на китара. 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 Разговор о внешности. Как он выглядит? Как изглежда той? Как изглежда той? Как изглежда той? Как изглежда той? Он высокий. Той е висок. Той е висок. Той е висок. Той е висок. Он низкий. Той е нисък. Той е нисък. Той е нисък. Той е нисък. Как она выглядит? Как изглежда тя? Как изглежда тя? Как изглежда тя? Как изглежда тя? Она большая. Тя е голяма. Тя е голяма. Тя е голяма. Тя е голяма. Он маленький. Тя е малка. Тя е малка. Тя е малка. Тя е малка. Она стройная. Тя е тънка. Тя е тънка. Тя е тънка. Тя е тънка. Она худая. Тя е слаба. Тя е слаба. Тя
е слаба. Тя е слаба. Разговор о характере. Какой у него характер? Какъв е той? Какъв е той? Какъв е той? Какъв е той? Он добрый. Той е добър. Той е добър. Той е добър. Той е добър. Он дружелюбный. Той е приятелски настроен. Той е приятелски настроен. Той е приятелски настроен. Той е приятелски настроен. Какой у нее характер? Каква е тя? Каква е тя? Каква е тя? Каква е тя? Она забавная. Тя е забавна. Тя е забавна. Тя е забавна. Тя е забавна. Она умная. Тя е умна. Тя е умна. Тя е умна. Тя е умна. Какой у Пола характер? Какъв е Пол? Какъв е Пол? Какъв е Пол? Какъв е Пол? Алекс тихий. Алекс е тих. Алекс е тих. Алекс е тих. Алекс е тих. Какой у Сары характер? Каква е Сара? Каква е Сара? Каква е Сара? Каква е Сара? Сара стеснительная. Сара е срамежлива. Сара е срамежлива. Сара е срамежлива. Сара е срамежлива. Разговор о погоде. Какая погода? Как е времето? Как е времето? Как е времето? Как е времето? Жарко. Горещо е. Горещо е. Горещо е. Горещо е. Тепло. Топло е. Топло е. Топло е. Топло е. Какая погода в Осло? Как е времето в Осло? Как е времето в Осло? Как е времето в Осло?
Как е времето в Осло? В Осло прохладно. В Осло е мразовито. В Осло е мразовито. В Осло е мразовито. В Осло е мразовито. В Осло холодно. В Осло е студено. В Осло е студено. В Осло е студено. В Осло е студено. Какая сегодня погода? Какво е времето днес? Какво е времето днес? Какво е времето днес? Какво е времето днес? Мягкая. Меко е. Меко е. Меко е. Меко е. Облачно. Облачно е. Облачно е. Облачно е. Облачно е. Солнечно. Слънчево е. Слънчево е. Слънчево е. Слънчево е. Дождливо. Дъждовно е. Дъждовно е. Дъждовно е. Дъждовно е. Ветрено. Ветровито е. Ветровито е. Ветровито е. Ветровито е. Туманно. Мъгливо е. Мъгливо е. Мъгливо е. Мъгливо е. Разговор о доме, комнатах и мебели. Сколько там спален? Колко спални има? Колко спални има? Колко спални има? Колко спални има? Там 4 спальни. Има 4 спални. Има 4 спални. Има 4 спални. Има 4 спални. Там есть сад? Има ли градина? Има ли градина? Има ли градина? Има ли градина? Да. Да, има. Да, има. Да, има. Да, има. Нет. Не, няма. Не, няма. Не, няма. Не, няма. Это на 1-м этаже.
На приземния етаж ли е? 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 Там есть гараж? Има ли гараж? Има ли гараж? Има ли гараж? Има ли гараж? Да. Да, има. Да, има. Да, има. Да, има. Нет. Не, няма. Не, няма. Не, няма. Не, няма. Там есть картины на стене? Има ли някакви картини на стената? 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 Да. Да, има. Да, има. Да, има. Да, има. Где ванная комната? Къде е банята? Къде е банята? Къде е банята? Къде е банята? Наверху. Горе е. Горе е. Горе е. Горе е. Внизу. Долу е. Долу е. Долу е. Долу е. Что это за комната? Каква е тази стая? Каква е тази стая? Каква е тази стая? Каква е тази стая? Это кухня. Това е кухнята. Това е кухнята. Това е кухнята. Това е кухнята. Это столовая. Това е трапезарията. Това е трапезарията. Това е трапезарията. Това е трапезарията.